Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedalware. Преди да започнем с епизода, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно гледане! А защо толкова бавно ми сваля картите? Може би, защото ти е първия път. Първия път винаги боли. Току-що... Този път записвам. Хаштаг за първи път боли винаги. Коментарите всичките. Аз съм горе. Добре, слез долу. Слизам долу, къде си? Ето те, ето те за теб. А, тук бързо. Някой умря. Се, ела тук. Чакай, тук купенето. Въздушна нинджа, пази се. Човек, бягай. Ти загина току-що. Нямам думи за тебе, провал. Ма, аз ти чакам тебе на входа да видиш къде съм и извърш му би. Еми той скочи отгоре, аз ти казах, той е нинджа. Ето го монстра. Човек, ти си полегнал. Как бе, човек, обесен съм. Не, на моя екран си легнал, даже си поседнал, въй. А сега да видим монстра на квинер наркотици. Аз в момента съм при портала, монстър е да вляза ли? Да видя къде ще ме изпрати. Аз не те гледам тебе, но си ми безинтересен. Айде, влизай. Добре. Шесто чувство. Айде се. Влизам. И... Изпратиме в розовото тунелче. Ето го педото. Дали ме вижда? Не, той е така май не ме. Не ме друг път. Така, бързо насам. Дали идва зад мен? Не, окей. Познайте кой ще ви гони, малки сладкисчета. Така. Ей, сега ще ви схрускам. Ето тук. Има много хора пред мен. Мръсна газ. Опа! Първата ми жертва. Педото тук ги оправил. Здравей, педунчо. Аз съм по-малък. Като син съм ти. Охо. Няма да избягате, няма да избягате. Идвам. Хи-хи-хи-хи. Така прецакахте. Идвам насам. Здравейте, момичета, какво става тука? Убих ти тебе, ами другото. Опа, и тебе те убих. Оооо, още едно убийство, а на асансьорчето. Я да видим какво става тук. Здравей, малко стичи. Идвам, идвам. Няма да си измъкнеш. Така, излязох. Скачам, изядох те. Ти жив ли си? Да, жив си. Стой. Гледи как ме върти. Той е малкия, къде отиде? Охо, момиче, ела тук. Ела. Няма да си измъкнеш. Така, тебе те спипах. Сега е време и ти да умреш. С Богом. Не знам колко човека съм убил. Обаче остават 20 живи. Така. И този е мъртъв. Нека отида. Ето насам. Охо, тук има момиче. Стой, момиченце. Ай, къде си измъкна, бе? Ела тук. Я вижте къде се качи. Какво е това място? Охо, здравей. Здравей ти. Охо, тук колко много хора има. Колко много хора има. Как ще умрете сега? След кой да тръгна? Ето след тези. Така, хайде бе. Добре, аз реално съм в теб. Умря. Охо, сладурче, здравей. И ти здравей. Охо. Ела, момиче. Няма да избягаш. Ще те преследвам до края на живота ти. Съжалявам. Оп. Знам ги аз тези трикчета. И аз ги прилагам. Moonlight. Ела. Въпреки, че ми дари точки, съжалявам много, но трябва да те убия. Ей, тук долу. Чакай, къде отида, бе? Спипах те, професоре. 10 секунди. Ще успея ли да убия още някой? Никаква идея. Чакай, скачам тук и няма никой, еми 16 души убих. Влез тука. Същност това е много добро място, влез тука. Той монстър тука се крие мишката. Не! Човек, край! Бягай! Идва за теб! Не! Педото е точно до мен! Човек! Не, бързо на другата страна.
Въй, как можа тук да ме спауне? Монстре! Монстре, не натам! Монстре, върни се! Човек! А, едното педо беше АФК и беше сменено. Ето го! Това педото идва. Бягам. Охо, колко момичета има тук. Ой, ой, ой. И знаеш какво? Само аз и ти сме момчета. В момента и двете ръце са ми върху клавиатурата, за го прескоча. Сериозно? Да, палец с едната ръка. Ето го! Човек, това беше тежък нокаут. Абсолютно всички скочихме. И той! С малкия пръст съкъм Shift и Control, колко пъти да ти кажа ми... Човек, че се щупа пръщи, колко го съкнат нещо, ти от ли си? А, ужас, не, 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 не мога така. Иди мисля да си строша ръката някъде вече. Човек, ако го направя още един път, ще шибна ръката, за да продължам. Все едно си търкам, все едно имам нокът, човек и си търкам нокъте в нещо. Не, не, няма да го направя това първо. Ох, надявам се тези педота да бъдат малко по-слаби, защото ми писна да ме изнасилват. Не, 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 моля ти се, човек, стига да с какво го заслужих, защо? Мале, не знам дали се отказа от мен, май да. Така. Не се отказал! Щях да скоча в него без да искам, добре, че се спрях. Късмета ми е отрицателен. Ооо, пак падна, пак падна, слабак. Прескочих те тебе, обаче съжалявам много. Няма да ме хванеш. И другото педо е тук, чакайте, трябва да бъда внимателен. И то много. Знаете ли какво? Чудя се къде да отида, може би пак ще се върна долу, да, там е най-добре. Ох, дали ще оцеля един момент до края? Това педо отново падна. Вече за трети път, нямам думи. Оу, най-накрая отнеми 300 години за да вляза. 4 рунда са минали. А на мен чак сега ми зареди. Къде е педото? А, виждам го. Ей, там, мале. Той е много далеч, аз ще тръгна към него, защото искам да се запозная. Педи, ела да се срещнем. Охо, това момиче е заклещено. Ще успее ли да се измъкне, нека видим. Оу, умря. Идва към мен, аз тръгвам да бягам. Я да видим дали ще успее да ме спипа. Така, о, тук става някакво наводнение, въй! Човек, защо? Нивото на вода да се покачи? Това не е честно. Така, аз ще си играя с педото и ще го прескачам. Какво стана, бе? Той се радва на водата. Не е виждал вода. Не се е къпало до сега. Ела, бе, маник, ела да си играя с тебе. Гледай как го прескачам. Опа! С Богом, така. Хоп, хоп, хоп. Ох. Няма да ме хванеш. Гледай го как скочи. Съжалявам. Добре, за малко да се прецакам, но няма да се предам, бе. Абе, няма да ме хванеш. Стига си ме гонил. Човек, изморих се вече. Писна ми. Внимавам. Ама аз ще тръгна да бягам. Писна ми. Притесняваш ме. Така. А, обърнах нещо. Ще дойда насам и ще се кача. Ей, чак тук. Това педо се представя по-зле от другото. Убило е само 4 човека. Къде е той? Искам да го намеря. При мене, точно под мене. Добре, идвам. На... Мисля, че го видях. Ето го. Педи. Любов моя. Досето пак ще се базика с тях. Опа, ела насам. А, така. Айде сега натам. Така. Май не се е къпал скоро. Реши да си вземе баня. Айде последен рунд правим. Това е педото, нали? Yes! Ами, играта знае кой да бъде, за да е по-интересно. Човекът с най-много убийства е направил 8. Да видим аз колко ще направя. Така... Потеглям. Първата жертва е готова. Втората дори не разбрах кой убих. Уверен в себе си, че ще ходя до туалетната, докато си перо. Добре. Идвам насам. Ух, каква нинджа съм само. Така. О, маник, здравей, здравей. Убихте, съжалявам много. Я да видим кой се крие тук.
Сигурен съм, че монстъра е в някоя от тези стаи, защото той отиде до туалетна. И е сигурен, че няма да го намеря. Въпреки, че тук ще убих две момичета, криещи се в стая. Монстър е, къде си се скрил, мишка такава? Ще те намеря. Няма да те оставя да живееш. Може би тук. О, убих го! Убих го! Сега ще му видя реакцията, като се върне. Как ме уби през стената? Не, влязох при теб. Не си влязал при мене. На моя край ме уби през стената и после влезе и дори не си погледнал зад вратата. Но те убих. Как ме уби, бе? А ти нарочно ходеш и там да търсиш. Еми, защото знаех, че си там. Аз ако се бях ето тук наврял за този контейнер, нямаше никога да повериш. Добре, тази карта е наистина трудна, признавам го. А къде отидох? Телепортна ме някъде. Уоу, какви са тези? Найс, не знаех. Труповото! Все по тебе пуваха те. Чакай. Аз идвам за един мой приятел. Гад. Ето така. Казваш, че под мен са плували трима, аз тук намерих едно приятелче. Ела тук, ела. Ела, пухчо. Ела. Ще прескачаш ти, не имен. За тебе, лилава жена. Лилава жена. Здравей, знам какво ще направи тя. Скочи във водата. Ще плуваш ли? На рибка ли ще се правиш, а? Ела тук. Ела. Човек, този много бързо плува. О, убих го. Здравей, убих двама. О, момиче. Ела тук, ела. Телевизор такъв. Няма да се измъкнеш. 27 секунди само теб ще преследвам. Ела, чека, ела, ела. Аз съм акула. Измъкна ми се. Не. Не, не успях да го убия. Убих 11 човека и доказах, че съм най-доброто педо. Мале, мале, от колко време не се бях падал два пъти педо. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да не сидите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!